Хора, напишете кои са 12-те абоната, които са се абонирали за друга ми канал. Разбира се, ще има и в този канал много видеа, но това е първото в този канал. В миналия ми канал имам повече видеа, а и днеска може няма да има никакви видеа и отзад ми канала. Но ще видим, може пък да има, не се знае. Така че пожелавам да са живи и здрави и напишете в коментар, че кои са ми абонатите. А сега чао! И обичам много, защото ми абонати. На 50 абоната ще има на живо, както казах в едно от видеята. И ще ви покажа моят локър акаунт и всичко така нататък за Fortnite. А сега може да поставите един лайк на това видео. А от мен